Здравейте от Офер! Здравейте! Днеска сме решили да направим едно трипче в Балкана до хижа Българка и до Виканата скала. С нас сме вземали да тестваме Bafang 750, познатия ни боец, и Bafang 1000 вата, който до сега не сме показвали. Машината стои от доста време в нашия гараж, карате клиенти, но вие не сте я виждали. Да, не сме ви обяснили на по-нашироко и надълго какви са разликите между Bafang 750 и 1000 вата. Както знаете, 750 е изключително способен мотор, с страшен въртящ момент, скачва наистина много стръмни баири, но 1000 вата пък е съвсем звяр, така че ще видите днеска разликите. А и най-големият му бонус, така да го кажем, е тази голяма мощност да се използва при хора като мен над 100. Да. Така че надявам се да ви е интересно видеото и да тръгваме. Тръгваме от нашето населено място Долно Изворово. Насочваме се към Енина и след това почваме да катерим Балкана. Като очакваме днеска да изминем едно 50 км по неотиване и връщане. Имаме около 20 ампер-часа батерии. Почти биха ни стигнали само батериите да ни извозят. Но ще се изисква и малко усилия от нас, за да сме спокойни, че ще ни стигне пробега. Но има един кусур, да го кажем от самото начало. Тъй като това са нашите мострени и тестови машини, те са подбрани с среден размер да може да отдисат на повечето хора. И съответно високи хора като мен сега малко ще пригърбени, ще караме като аматьори. Така че и да хейтите, и да не хейтите, това е положението. В крайна сметка твоите колене ще страдат. Моите колене ще страдат, точно така, и моя гръб. За някой, който иска да мине маршрутчето, накратко, сега ще се включим към местността Кампус. Това е вилната зона на Енина и си тръгва едно много приятно черно пътче. И има едно разклонение на местност Златиовица. Оттам ще се включим в един много приятен маршрут, който е с бариера, защото вече влизаме в Национален парк Българка. Но ние, тъй като сме с велосипеди, тази бариера леко ще я подминем. Ама преди това минаваме през друг парк. Камешница. И така изкушавам се да ползвам повече гъсчицата. Няма. Втора, трета степен за сега. Втора, трета, ама като дойде баира ще увеличим степента. Така. Добре, той 500 не вижда какво прави тук с гъста. Ще е най-трудната, защото имаме рязко да качим. И ние 5-600 метра ден елевация, може би. Тъй че до местност Златиовица, там е, или Златиовица, аз точно не знам как беше произношението. Там е Асал Зора, както каза, 500, след това маршрута става равнинен. Интересното ще е за мен, тъй като този маршрут аз не съм го минал до сега, само 500. И така че днеска той е моя гид. Ако се загубим, той е човека отговорен. Аз случайно скоро се бях забил там. Само ни каза с коя машина си бил там. С колело. Да. С двуколесна машина. Да. Директно си пускам бонус, като сетя напрежение в коленете заради този ъгъл, да си подавам палчето. Нося си въженци, 500 да ма дърпа, ако видя зор. Тръгнал си с 1000 ватовата машина. Аз ако се заиграя повече с гъсчицата за той. Искаш да кажеш да икономисвам батерия и за тебе? Да. Тъй, че направо го изключай в Bafang и върти. Днеска си е доста добра жегичка. Но кой октомври сме, бе? 15 ли? Май да. За 15 октомври кой би очаквал, че съм по къси гащи? И време добре се разбърка в последните години. Последното ни каране на велосипеди беше когато ходихме до Шипка, за да направим теста между този Bafang 750 и хъп мотор 1500. Така че не сме никак в добра велоформа. Но затова пък ще покажем, че един доста сериозен преход от 50 км по планината с неподготвени хора, трябва да го кажем, не тренирали,
Мога да се справя с лекота. Нищо да се запахтява, ама пецата тук ме натиска да въртя, да влизам във форма. Пецата дигна пушилки тук, ама е само пясък. И сега? Сега почва. И сега започва байера. А там ли бях? Не, направо. Оле, това е моя гид, той не знае пътя. Ужас! Стискайте палци. Ама ако гледате това видео, поне камерата ще оцелява, ако не съм аз. Така, в момента карам на втора степен. Направо не искам да си помисля по този байер. Ако нямам помощник в момента, какво ще е? Аз съм на трета вече. И затова се включвам трета, четвърта. О, така. Почти нищо не правя, само се мятам краката. Пецата не ме чува в момента. Не. Ето как го изпреварвам с супер бавни темпови, просто активираме пас сензора и той си мисли, че аз въртя. Това е. Това е така наречения кампус. Чакай да че аз много дръпнах с тази хилядарка. Хората си имат вилички, наслаждават се на природата. Нали щеш да караш 10 км в час? Ами аз съм с този малкия дисплей и не мога да видя за това. С колко карам. Чакайте, че замотах малко. Да го настигнем. Ето пецата ми гледа в момента. Мога просто да си карам като моторче. Сега не се усъмни, почвам да въртя. Ето, той чак се стресна. Викам да не тъсика. Между другото, пеца, този малък дисплей много повече ми харесва от класическия монохромен или цветния. Защо? Много по-прибрано е. Припада някакво толкова се щупи. Ето тук кормилото в средата, лапата ми е празна някакси. Все едно, че е електричка под прикритие. А ти с този голям екран. Ами аз предпочитам пък да виждам информация някаква. Ами аз честно така не виждам много добре, ама просто по-ми харесва. Ето тук някакви колеги с мотори. Сега ще ги запомним. Добър ден. Тази верига трябваше да я смениш ти. Тя касетата трябва да сменя. Еми да. Още 50 км в гората ще ги държи. Таман да я доизхъбим. Много ми шуме хилядарката, бръмчи яко. Ево на пича. Внимателно си мина покрай нас, без да прави простоти. Пушъка е ясен, всичко е сухо. Но има и никакавани. С извинение. Минава покрай хората пълна газ. Ще го застрелят с камъни и ще го убият на място. Грам ни им пука. Вече миризмата на бензин не ми действа като допинг, като преди. Ти от как се наелектризирай? Колко е приятно да няма натоварване. Колко е приятно да има натоварване в краката. В интерес на истината, карал съм и двете машини. И 750-ката и хилядарката. Като го смачкаш първо гъста, много малко се сеща разлика. Обаче в планината с каква лекота се поддържа висока скорост, съвсем друга машина. Пеца, ти какво мислиш? Според мен контроля на хилядарката е с една идея по-плавен при подаване на газ. Да, въпреки че е по-мощна, не са стрелка така. И може да го контролираш малко по-финно. 750-ката малко така са и жена така на бойчева работа. Скача. Хапи. Обаче с този дисплей, като каза, голям недостатък е... За кой? Това е малкият дисплей. Ага. Малкото степени на асистенция. Да. 5 в сравнение с 9. Иначе да кажем малко цифри за двата мотора. Може да ги прочетете и в сайта. Но разликата в нютон метрите
Това, което ви помага да катерите, това, което ви изкачва дори самостоятелно само на палец. При Bafang 750 максималните ньютон-метри са 120. Докато Bafang 1000 има цели 160. Ей, сега, това е за тия какавани, дето ви разправях. Те са малко. Това маслото ли или пепелта? Маслото ти го усещаш. Е, това е шантавото, че аз също обичам ендуро мотоциклетите, все още така харесвам някои бензинови екземпляри от гледна точка на сантимент към миналото. Ама не мога да си обясня. 23-та година най-добрите двигатели за ендуро са двутактови. Той не мога го свана. Гориш и фърляш масло. Ето човека, културен, кара си CRF 300, обикаля си за кеф, мина покрай нас и ни се извини за това, че ни опушва. Така че не слагайте под общ знаменател всички моторджии, всички велосипедаджии, всички BMW-сти и каквито щето там да ги наричате. То или си го има човека в него, или го няма. Той джип се появи. Днеска е неделя, натоварено е. Обаче сега ще ви кажа една малка тайна. Сега на този маршрут, който отиваме към парк Българка, като минем бариерата, няма да има мотори. О, да. Няма да има коли. Много сухо напоследък. Не е валяло, няма да има есенна манатарка. Ще ми направим видео как берем манатарки, ама друг път ще, няма да е сега. Ние не засякахме колко тръгнахме, май. Еми да, аз съм с по-интелигентен дисплей от твоя. 18 минути караме вече. По моя са 26, бе. Ти живееш в друга паралелна вселена, за тия времето е в друга константа. Ама можеш ли да гледаш в моментни ватове? А ти моля да ми кажеш точен волтаж? Не мога. Сега си мерим уния работи, бе. Както всяко нещо си има своите плюси и минуси. Ако не ви трябва постоянно да гледате информация от дисплея, но пък искате да знаете точното ниво на батерията, да можете да го проверите по-точно, защото трябва да се влезе в настройките. Да, ще си направите една почивчица. Този малко SW102 дисплей е идеален за целта. Ако пък искате по-елементарна информация, повече степен на асистенция, монохромния, и ясна отчетливост на силно слънце, монохромния е най-добре за това. Обаче Нино Бъл се качихме, Да, бе, ние почти стигнахме бариерата. Добре. Чудвам се. Диви коне, индианска работа, гледайте. Знам да се видя. Мислех, че повече ще се озорим. Но то като влезеш в някакво темпове. Еми да, то в началото е зора. То зор, защото ние си го правим. Караме на по-малка асистенция в момента. Да. Много добре знаем, че на палец само може да се изпотим от жигата, нищо от повече. Това сега, което хванахме разклонение, е към този природен парк. Парк Българка. Не бе, другия преди него. Към мешницата, бе. Да, сега Ма тя към мешницата е от Катуините на почва до тук, то май минае директно. Да, сега се едно навлизаме след бариерата в Камешница. Може да турят бариери, като той по шосето. В момента влизате в област еди коя си. А иначе, ако бяхме продължили надясно, сте го виждали този маршрут и с бялото колело. Където 500 дига заветните 130 градуса. Тук, според думите на 500, сега ще изпитам автобана в Балкана. Супер равен и гладък макадам. Той до сега беше гладък, имаше коловощета, той все пак е по-натоварен. Да. И ето е бариерката. Нашето в случая е нашето спокойствие. Пеца ще ма снимаш ли като нарушител? И сега правим едно леко движение. Хоп. Хоп. Ето тук моторджиите са си накрачвали и си минавали. Така че има една работа, че тук в момента ще спрем само хората, които са по-примерни. Чакай малко. Важно е да спира браконьери, според мен.
Ма чакай да видя колко ги спираме браконьерите, защото някакво съмнение имам в себе си. Че не е заключена. Да. Какво не е ли? Не е заключена. Да. Така. Еми да, бариерата е по-тежка от колелета, така че да продължаваме. Аз започнах с оправдания, да продължа с едно оправдание. Какво оправдание? Ами, малко в последния момент решихме да снимаме това видео. Да речем петъка. И поръчахме друга камера, защото вече малко техниката ни е остаряла. Да, идеята е, че това ще е последното, надяваме се, видео, което ще гледате толкова тресяща се камера. В момента по-старо GoPro, което го нося аз. И така, да довършим просто с оправданията. Тъй като на някои хора, то не е само на някои хора, то си е неприятно за гледане, но ако много ви дразни, може просто така да се насладите на шума на мощните машини. 1750 ватове. Какво беше, както по някои автосбирки 1700 вата събрани на едно място. Ето, вижда се перката на Бузлуджа, една от тях. Песата ми обещава панорамни гледки. Не взимахме днеска дрона, така че мой просто да се засиля от някой завой, да прилетя в урвата и да направя някой хубав кадър. Не ти имаш такава тенденция някой път с мотор? Да, малко забравям, че трябва да се спира. Ама то пък е много приятно да даваш газ. Окей. В момента даже не ми се кара и бързо. Да, тук вече се разходи малко и е доста приятно. Балканския въздух се усеща. Между другото, тук има доста легенди и манярски да търсят злато. Разправят хора от Енина, че тук е барочинята на Вълчан войвода и са спускали с въжета по тези индеци да търсят иманита, злата, да гърмят. Ние не сме тръгнали, защото ние нашето го намерихме. Не ни трябва такива работи. И тук много готина скаличка. Има доста такива. Балкана много се променя в този регион. Добре са го избрали за парк да бъде. Да, много си е хубаво. Мощчета си има. Личи си ще поддържа, но по-точно като не се минава толкова е. Еми, за жалост е така. Колкото е по-недостъпно за хората, толкова е по-красиво. Аз в този път съм влизал, обаче не чак от Българка, ами някъде от средата на маршрута. Така че аз не съм стъпвал чак към Българка нататък в Северна България. Значи искаш да кажеш, че ти ме е леко излъга и в момента точно когато сме по маршрута каза, че не го знаеш. Ама все ще го намерим. Просто трябва да се спуснем от другия край на Балкана. Еми, много в Трявна да отидем. Който не е ходил, много хубава жива бира има. Зад часовникова такова, правим реклама безплатна. Страшна бира. Направо почвам се изкушавам от Българка дали да продължа към Кръстец и към Трявна. Ама после ще искаш влак да фаща, бе. Обратно. Бе, да ти кажа, имам пари за една нощувка, тъй че себе си. Тук вече не се открива панорамата. Чакайте да видят хората за какво става реч. Красота. Да, всеки ще каже, нямам време, няма тъй. Намерете време в почивните дни да се разходите, да попътувате. Ако имате такива машини, дали ще е Бафанг, дали ще е Таварийка или каквото ще да е там, гледайте да прекарате повече време след природата. Много е зареждащо, не може да се опише с нещо друго. Все пак се казва природа. Природата. Ние сме дошли от природата, така че колкото повече време прекарваме, толкова по-истински се чувстваме. Не, наистина е много красиво, Пеца. Някъде проучване бях чел, че една дори кратка разходка около 2 часа сред природа, зеленина, листа засилва имунитета. Да не цитирам точни проценти, но бяха доста високи. И то в продължение на няколко месеца напред. Аз пак някъде не знам какво бях чел, че въздуха в Боровата гора е толкова чист от към микроби,
че е конкурирало 5 пъти по-чист било от операционна зала. Пък те там използват специални филтрации, не знам си какво. Така че природата е здраве. Доста си инвестирано според мен този път, виж и тук е укрепено. Да. И изсечено в скалите. Като проход почти. Да. И то си е проход. Да, на практика отива от другата страна на Балкан. Загинали при направата на пътя. Това е, Бог да ги прости хората, които са направили пътя и си жертвали живота за това нещо. И напред зареждаш, и надолу зареждаш, да погледнеш. Някои хора казват, че материалните блага не носят радост, че бързо омръзват, но аз подкрепям точно и такива двуколесни машини, които те закарват на точно такива места, където да изпиташ истинско духовно просветление. А тук говорим за малки мощности все пак. Тук материалното е по-скоро го използваме като инструмент, като средство за доставяне на друг вид удовлетворение, наслада. Те не знам дали хората се замислят, че реално твоята машина 750 вата, те не са реално 750 вата. Да, всъщност контролер е 25 амперов, колкото повечето 1000 ватови китове при хъб моторите. Тоест при заредена батерия пиковата мощност, която достига е 1200-1300 вата. По-голямото му братче 1000 ватове, той е с 30 амперов контролер, което е около 1600 вата пик. И между другото разликата е много малко между 25 и 30 ампера. Ама на сещане не е баш така. Ами не, защото 1000 ватовия при пиковата си мощност ефективността му не пада толкова колкото 750 ватове. Т.е. той запазва много по-висок процент на ефективност. Конвертиране на електрическа енергия в механична. Което означава, че получаваме повече реални нютони, реална мощност. Които да ни бутат нагоре към хубавите гледки. И другото интересно е, че даже е по-високо оборотен. Не е по-редуциран. Челят въртящ момент и даже дига по-висока скорост, 1000 ватове. Колета, които караме, са един модел, вече доста архаичен, те да го кажа. С еднакви касети са и когато включим на първия венец на максимална мощност само на палец, 500 не може да ме догони, макар че килограмите са ми доста. Ами да кажем с едни 20% повече, по-високи обороти достига 1000 ватове. До такава степен, че не може, ако мотора върти на максимални обороти, не може да го догоним с педалите да педалираме толкова бързо. Песна започна да се замислям, както един абонат в YouTube беше писал да използвам BMX, корпилото е по-високо. Сега да се замисля. Еми, ще видиш. Те хора са открили топлата вода, аз още тук съм мъча с правите кормила. Както казах, просто това е оптималният размер за хората, които тестват колелета. Да ти кажа, идвали са и по-едри от тебе, така че... Така е, да. Процента просто е по-малък. Да. Това чешма, работи ли? И като гледам са я разбили и най-вероятно търсят пак жълтите сигурно. В чешмата? Много малко сме карали, 8 км. Ти колко очакваш? Очаквах поне 12. Защото някакси ми се струваше точката на разклонението до бариерата, че е много път. Аз се чуя на каква височина сме. Трябва да сме над 1000 метра, нали? Сега ще проверя. Мисля, че сме някъде около 950-970 нещо точно. Ама виж перките. Не сме много... Да, ама те перките са на 1200 или 1000 нещо втората. Около 1000 там няма да сме много над ти. Позна. 900 метра. Макар че не знам дали фаща тук на стръмното много точно. Алтиметъра ми е вече вграден. Тук Балкана просто го усещам по въздуха. Колко е разреден. Значи така плавно ще качваме. Макар че то явно не съм качвал много високо този път, защото
се движи ниско в дерето. Ама сега ще засечем за колко време ще стигнем и да изберем кой път ще се връщаме. И дали ще сме гладни, де? Защото ако сме гладни и на българка няма какво да едем. Ще трябва да слезем някъде до някое село. Единият вариант е да дощо ми трябва. Другия вариант е да се върнем към селци и там да хапнем нещо. Може и там да. Ама там много каменист пътя направо ще... И трябва да катерим после с пълни стомаси. Тогава ще е на заварка палеца и... леко почваме да спускаме. Ще почваме да хабим феродо, май. Това е плавно. С този маршрут направо още повече ми расте желанието пак да карам по-често колело. Много е приятен. Ако се въздържиш да не се качваш на някоя електричка, тавария или нещо, той да не казвам, може и да си останеш само с... Да, в момента се опитвам да забравя за другото. Ама не ми е трудно, защото пак е приятно. Приятно е, да. И най-хубавото, че бафангата изкарва и такива дебилаци като нас да въртят. Иначе може да имаш колело, ако ще и за 10 000 лева турбо мега маунтин байка и да си кажеш, днеска ме мързи, ти... Да. Пък е такива малко спряли с движението хора, като нас, само са бачка. Пък и с таварията предния път прекалено бързо минах, честно казано, не можах да се насладя много на гледките. Тя просто толкова много ти хареса таварията, че не можа на нея да се насладиш. Тя как се надъхва да караш по-динамично, да чуеш на кое се наслаждаваш. Много ми дойдоха просто насладите. А сега с колелото ми е навън. Мога да и да гледам. И движението е леко и приятно. Само че усещам, че коремът ще проговори по-бързо. Вероятно, да. Направо си представям как върви тук един керван, разбираш, с тока и скачат хайдути. Идеално е за тази работа. Няма ни на къде да бягат. Няма. И надолу е страшно стръмно и нагоре. Да. И скалисто. Ама оцелихме време, топло и състава краска на есента. Тия цветови тонове. Направо приказка горе. Трябваше да си взема някакви екстендъри за ръце. Или с две въженца и конче. Букова горичка. Баче суша. Какво? Суша, виж, деренцето почти пресъхнало. Да, ама сега ще виж, надолу става влажно. Като минем вече билото. Ама той има още много каране, е така по-равно. Тъй ли? Да, ти да не мислиш, че сме близо. Като гледам километража колко показва надали. По мое са малко почти 10 км, тъй че ние какво казахме, към 25 ли са? Предполагаме само. Може би ще тестваме фаровете, тъй като аз в момента съм с китовия фар, който си върви с бафанга, така да го наречем. Който си е стандартният бафангов фар. Не е идеален за офроуд. Да, пък 500 е с нашия фар, който предлагаме. Така че той ще ми носи светлината. Ако не сте гледали клипа за светлината, може да го гледате. Трябваше да вземем светлината с нас. Задните ми части са забравили какво е да караш велоседалка по такъв път. Ти си с меката седалка. С меката седалка, ама аз пък имам една тежест, която обира мекото и вече съм на твърдо само. Ако нещо имаш оплакване към седалката, веднага мога да ти предложи размяна. Да се върна на тази, ли? Да разменим колелета. Малко да ти разнообразят задните части. Направо да спремем да пие по една вода и да ги разменим малко. Ето го звяра. Тук мога да си пусна кабелна телевизия. Никакъв телевизор. На каква степен си карал? На втора? На втора от 5? Трябваше да върна на първа, не ме фаниш. Ама ти си на тежка предавка или? Не. Между другото е по-тих. Бафанг 1000 вата е и малко по-тих. По-тих е, да.
Еми все пак е по-ново поколение, нормално. Инженерите да са измислили нещо малко повече. По-плавен, да, и по-тих. Като правя сега директно сравнение. Ама не знам дали се внушавам, ама сякаш се усеща, че е по-леко това колелце. Ама то май беше и рамката му по-малка. Ами да, май ще е един размер по-малка. Аз направо забравих каква беше разликата в... Иначе разликата в теглото е килограм и половина, малко над килограм и половина между двата мотора. Което се играе роля при велосипедите. С всичко. Всичко в планината играе роля. Аз преди се чуя, като почват леки вилички, леки туи, леки онуи. Още една бариерка. И тая ние бях видял предния път. Значи пецата толкова бързо кара, нито бариери вижда, нито нищо, той си не прескочил бариерата. Да, вече е заключена. Там да. Да, да не ги диги. Ами да покажем на всички, които са с мотори, че гостите мислят за тях и се направи прук. Така. Да. Направо тръгва на бой като японско питле, едно такова скача. Обаче тия нашите ретро вилки, де сме ги турили на тия ретро колелета, май манитото по-добре се държи ми струва от RockShox. Добре. Не, защото тук усещам доста повече неравност. О, да. Камъните много, скалите тук доста добре ги обира. Тук усещам леко такова. Леки ударчета в ръцете. Ма гледай каква гледка надолу, бе, човек. Гледай, направо. Тя, ако излезе една самодива, направо ще се потъркалям надолу. Ама ще ми вземе сърцето. Това е каране на колело. По инерцийка, с една ръчичка. Обаче той кормило наистина трябва да го сменим, не е удобно. Не е удобно, да. Тя е лапата, трябва да направим дигане, защото... Само кормилото ще изиграе голяма роля. Ако сложим едно кормило от Талария, мисля, че проблемите ще... Ама трябва да вземи лапата, защото и тя май дига. Защото не бях се замислял, докато не се качих на това. Това е с доста по-късо кормило. Да, и формата на дръжките е друга. Ама като вземеш дълго кормило, на височина е същото. Ама за да можеш да хванеш по-дългото кормило, ти се разплъваш повече и лягаш още повече. Да. Това изобщо не се замислих. Вчера като се чуих дали да сменяме кормилото. И коя седалка сега оценяш като по-удобна? Таларият. Просто това е най-честният отговор, който може да ти дам. Тук вече наближаваме и мокрия участък. Мокрия какво? Участък. Дирето, влаги, джунгли. Чакай тук, виж колко вирче има. Чакай да наклоним камерата да видят. Сигурно ще е приятна водата. Някъде силно около 10-12 градуса ще. Обаче, тук не знаеш, че има мечки. Има, да. И съм се замислил, че с мотора никога не се замислям дали има мечки в Балкана. А пък с колелото сякаш се замислих. Защото Ами мотора може би по-бързо бяга от мечката. пък тук малко трудно ще. Макар че с адреналина. От адреналина бързо ще включа на последна предавка и... Да, наистина голямата и широка седалка не е толкова удобна за педалиране. Малко странно. Странно стоя върху тази седалка. В общи линии в точно такъв маршрут, дали си с 750 и 1000 вата, няма голяма разлика от към нужда за мощност. Но когато дойдат бариерите, вече си е друго. Там за предпочитане със сигурност е хилядарката. Ами при хилядарката има едно спокойствие, че няма шанс да го прегрееш. Първо, защото мотора има огромен ресурс. Той може да се кара с външен контролер, ако се модифицира, разбира се.
на 3-4 кВт. Но ние готини ти контролер, че така и странарите. Примерно. И пак не прегрява. А с фабричния контролер при 1000 В има термодатчик и в корпуса при контролера, и в самия статор. Тоест той е защитен от всякъде. Няма никакъв шанс да го прегреете 1000 В, каквото и да го правите. Дори да не го карате по правилен начин на правилната предавка. Само единствено трябва да са регулярно да се обслужва. Да, на 5000 км се прави обслужване цялостно. И да не се заиграете много с водостройката. Да, за водостройката важи за двата мотора, но пак... Ами тука? Тук не знам. Шефе? Мисля, че е направо. И аз мисля, че е направо, защото тук знаеш, че май... Към перките може би се отива. Да, защото ние минахме реката. Тук сигурно ще е за Бузлуджа. Иначе пък виж колко завойче. Направо пецата се представя как вече го поднася с таларията. Ние сега сме към края на Камешница. Да, точно за към Бузлуджа трябва да е. Пък ние се движим по дъното на дерето, за да прекусим Балкана и да стигнем до Българка. Да, почти брониран е 1000 В бафанг. 750 има един термодатчик, който е общ. И има случаи, в които сме виждали прегрят мотор с изгоряла намотка. Много е рядко, но обикновено когато хората не го ползват по правилен начин, претоварят го много продължителен период от време на тежка предавка по труден и стръмен терен или в пясъци, има шанс да бъде изгорен 750 В. И повече трябва да се пази от вода под налягане. Ако обичате да си миете мотора, често той е хубаво да бъде обслужван вместо на 5000 км всеки сезон или на 1000-2000 км. А който иска, може да го дава и при нас в бафанга, ние ще го обслужим, така че... Тъй като не съм професионален велосипедист, Пеца, много добра роля ми върши ето и палче отстрани. Защото те сега като изкачаш нещо терасирано на стъпала и сега за да въртиш, курби отива в долна позиция и ще удариш. А пък с палчето само цък, даваш му гъщица и си минаваш препятствието без да си въртиш. Тръгването е много по-лесно. Пък возенето е толкова приятно. Да. Изкушавам се да все повече. О, кеф. Добре, не, кеф е да въртим. Кеф е да въртим. Виж какви водопадчета. Тази чешмада. Май не беше много вкусна. Пробвай с твоите вкусови рецептори. Фидни. Ама аз нося машинката, бе. Те ли? Да, това ми е несера за бедствени положения. Винаги го нося със себе си, независимо че тежи. Шестограми, химикали, запалки, коленя. Сега ще направим един професионален тест на вода, без да имаме професионално оборудване. Ама давай прогноза първо по вкуса ти, какво усещаш. Аха. Да видим колко ще си близо. Това ти е оценката. Помини към 50-60 някъде. Ти? Айде да се обзаложим поне, да. Аз не съм такъв познавач. Някъде на 60. Но сега по-вкусна ми отпреди, може би съм по-жаден. Сега ми се струва по-чиста. Може би 40. Така. Охо. 100 и? Не 100. 0 ли това? 38-39. Аз бях по-близо. 40. За тия, които не знаят, това е уред, който чрез съпротивлението на водата измерва колко общо количество разтворени минерали има. Да. Или в общини това са тези диасметрите, които да ви кажат да си смиете филтъра на каната за пречистване на вода. Да, но ни дават някаква представа за колко е чиста водата. Но аз този уред го ползвам от много години и винаги им показва едно и също на едни и същи чешми, така че той ми е като реперна точка, коя вода е по-чиста от другата вода. Според мен тази е по-вкусна от Девин. Примерно, от Девин изворна. Девина има едно такова сладникаво и то. Те някъде даскала по физика, Георги Бяндов, да е жив и здрав,
беше казал, че в принцип, нали, то не може да кажеш какво има точно, например, с водата, но това, което повече сладнее в изворните води, които са поточите и т.н., до голяма степен се дължи на разтворения фосфор. Той е придал този сладникъв вкус. Сега не знам колко е вярно, това са ми спомени от детството. И големи букачки, обаче тук е толкова някакво диво се усеща. Толкова, как да кажа, запазена растителността. С толкова големи дървета. Имам чувство, че като на филма Jurassic Park сега ще излезе някой динозавър от някъде. Да. Добре, че е със статут на парк, защото малко по-нагоре по този хребет пък е сечище. Ей там, къде сме снимали по пътя уния огромни букови дървета, наредени. Как замирisa на Коприва. Нещо с ориз почва ми се върти в главата с кисело млекце. Мамо, виж как ми всичкото е плантация от Коприва, човек. Само да не почнеш да ядеш като ливурдата. Няма. Ще надуем езика, че наистина мирише много. Тя пак си материше масла и се изпарява в момента. О, много хубаво. Направо забравям да въртя. Определено за първи път по този маршрут после заслужава с колелце да се обиколи, да се насладиш изцяло, да се слееш. Да, по-бавничко да се премине, да обърнеш внимание на обкръжаващата среда. Защото това, което ще видиш с мотора, а по-точно това, което ще видиш с колелото, няма как да го видиш с мотора. О! Изкърти камъка, педала е здрав. Определено съм... И тук гледай каква права. Пак се пресетих за мотор. Няма да има някой тук късна ябълка или късна круша. Май бая говоря за храна, пък ти още нищо не си казал. Аз още не съм гонен. Ама ядох преди да тръгна. Къде е било разковничето? Абе, липсват ми повечето степени. Да. Ако трябва да педалирам, да карам на асистенция по различен сложен терен и да се опитвам да съвпадна с твоето темпо, с на някой друг темпото, повечето степени помагат много. Не, то просто като няма торк сензор и като ги нямаш и тя 9, малко идва по... Или ще взема да забързвам, или да изоставам. Да. Ама той лесно се решава, слагаш другия дисплей и готово. Да. Ама какво ми харесва дизайна на това, ама на моето каране направо ми е идеално. Тия сгради. Еми нещо покрай ловното стопанство тук. Тук свършва някъде парка и почва ловно стопанство. Преди малко видяхме сърнички. Не знам дали сме ги заснели. Тук има животинки, има живот. Да ще се вземе така къща, тук ще направя на виличка. Малко панорама няма. Гей, даже штори има. То само ти се заслужава да се купи. Ловно стопанство, 1900... Не знам коя си. Явно тук водата се е събирала, засилвала. Охо, Коприва между чатала. Много приятно. Тук обаче май е кухо. Да, това е бил покрив, аз стъпвам върху него. Ето турбината. Аз пък турбината, циклона, който засилва водата надолу. Перката. И гледай какъв голям маховик. Да, интересни субекти. Обаче този покрив, май съм наистина на покрив. О! Да, Копривата е добра. Маля през гащите. Маля през космите на краката. Ето така нече маршрутчето. Пътчето с печица, ловно стопанство. Така, Пеца, ще мерим ли вода? Искаш ли да мерим вода? Да питаме ли зрителите, искат ли да мерим вода? Да ни кажат, няма да разберем. Добре, айде давай. Тук някакъв обезсушител ли той ще се явява, кранчи ли? Трябва да го покажа. Много интересна цивка тук. Или може би запушваш и тя водата са... Докато се напълни, ще мине време много бавно. Но то малко не можа да се напълна устата, ама сякаш е по-такова. По-сладка. Да, предполагам, че е 35.
Ако не позная, просто Според трябва... мен е по-високо от она. По-високо от она? Да, 50 примерно. Майко, какво става с мене, бе? Колко е? 96. Охо. Ма по-сладичка пък. Аз не чувствам, по-скоро някакви примеси има вкус. Еми, повече няма да се обзалагам, защото Не ти върви. днеска не ми върви. Но то в устата само ми някакви коприви с сори с кисело мляко и... Викам, ловното стопанство ли трябва? Сигурно. Дай да разгледам. Някакво хем се едно да изоставя, но хем се поддържа. Еми тук явно те си го поддържат горските или които са, да ядат и да пият. Там има някакво бунгалци. Това да не е светлината, бе. Е пътеводната ни светлина. Тук са няколко пътеводни светлиници. Ама само ще ми обясниш ли, защо през комунизма ще сложиш табела слушалки? Или това са антифони, може би. Тук е Нали е шумно. ловно стопанство, нещо стрелба тук. Да. Не знам. И аз не знам. Той са гаражи тук за бегачките. Аз съм още на пълна батерия. В Анк 750 колко е икономичен. Не е хубаво да си мислиш, че си на пълна батерия. Викаш другата изненада е по-гадна, нали? Да, всички системи, с които работим, сме се сблъсквали, винаги прекалено късно започват да отчитат спадането на батерията. Не са им точни скалите, особено тези, които са само с чертички. Те, защото може би разчитат, че повечето ползватели на техниката няма да минават пълния капацитет на батерията и ще се кефят. Днеска минах 20 км, не е паднала батерия, днеска минах 10 км. Според мен е друго. По-скоро китайците са оставили един резерв отпад на тока, не отпад на напрежението. При всякъде е по-безопасно. Малей. Поне съм с бели маратонки, някакво ги нацапал. Та ако ви е по-малка батерията или с по-слаби клетки на разряд, като го напълните на пълна мощност, ще има един пад на напрежението и тогава вече скалата ще ви покаже спадане на чертичките. Общо взето така ги правят скалите, че да ви показва малко по-близко до реалността, когато батерията е натоварена и не е много голяма или много мощна батерия. В случая, като имаме сравнително големи батерии, естествено високо качество, малко по-късно ще почнем да видим падане на чертичките. Тук стана блато. Ти каза, че долу е по-важно. Майко! Май са минавали и други колета вече. Да, най-вероятно го ползват велосипедисти. Той инструмент, дето си го харесах, има на крайник да сложиш такава бутилка въглероден диоксид и да помпиш гуми. Нали знаеш, че зимата няма да върши работа? Не знаех. Въглеродният диоксид се влияе много от температурата. Стигнахме интересен участък от пътя, където ще трябва да засилим моторите на максимум горе-долу, защото едно, че е супер буренясало и тревясало, и второ, че рязко качваме биото в момента, така че айде да видим как ще се представим. Дето се вика, може да го изкараме само на газ. Да, може да се наложи. Айде, давай. На 5, айде. Да видим кой ще. Даже трябва да тръгна напред. Охо! Така може. Даже май скоростта ми за малко по-бързо. Някакви коловози. Мале, тук има голям коловоз. Внимай. Бъни хоп, нещо не се получи. Така, даваме газ и си тръгваме. Тия треви крият някакви неравности. Тук вече мога да върна. Бих казал, че тук просто няма път. Много интересен път.
Той мечола едно ли ще? Какво става? Карай по-бързо, господине, ще настигна. Тук върнах даже вече. А? Тук върнах на трета даже. Тук ще кача пак. Четвърта. Да, намаля, защото ще ти усетя задната гума. Ще ми се откачат Човек, краката. това представи се да нямаше мотор, какво ще е? Палец. Ето се дръпна с хилядарката. Нещо по-лесно са катери, само на палец. Ти си отвъртя ли? Повъртях се да ти кажа. Аз мисля да не съм мотоваря тук с педали. Няма смисъл. Малко си починим от бързото въртение. По-скоро беше просто бързо, а не да натискаме. Не се вижда. Но тук пътя е... По-общини положението е дръжте се гуми. О, копривата. Аз съм с къси гащи. О, това не е коприво. Как ще не е? Същото е. Тия капини. Тия капини после ще има май проблем. Да. Да ви казвам колко умно постъпихме. В момента вътрешните ни гуми са без боза и чакаме включване. Леле! Сега тук в коловоза как ще педалираш, ако нямаш мотор? Обясни ми. Ето, дигам си краката. Пеца, с теб в Анги има повече адреналин, отколкото моторите, бе. Аз се притеснявам за гумите обаче. Аз отдавна. Точно той казах и на зрителите, че... Мале! Майко, добре ги обрахме. Ние само една ли взимахме? Да. Браво на нас. Имаме и спрей. Ще видим дали му е стекал срока на годност, май. Пеца, къде ма вкарава? Само не ми кажа, че тук не си идвал. Нали искаш в дивото да караме, ето. Чакай, че ми стана гузно да повъртя малко. Леле, внимавай тук. Внимавай. Майко! Това направя хард ендуро. Така, в момента правим друг тест. Максис или Континентал. Кой ще държи повече? Майко! Тук просто не разсъждавам! Късите ми гащи! Това пак ли коприва, мамка му? Тази коприва! Леле! Аз имам коприва на фара! Какво? Имам коприва на фара! Още коприва! Не, ужас! Чай да бутам тук. Той не е. Майко! Не знам къде се чеша по. Всичко ма сърби. Сърбита ли? Добра идея, че тръгна с къси гащи, Страхотно е. Мале, още коприва. Добре, гумите да са твърди. Да, и моите са добре. Виж къде имам коприва, бе, човек. Почва ми пулсират краката. Той ще го избутам аз. Някакъв камък ударих. Какво, скъса ли са? Обтигача. Щупи са?
Да. Мале щупица от ухото. Някаква клечка влезе. Ето бафанските проблеми, както всички вело проблеми, който има обтигач. Ушенцето. По принцип хората си носят резервни ушета. Сега се срещам защо го правят. Ако успеем да го направим на първа скорост да е постоянно веригата и да е горе-долу обтегната, ще се спаси положението. Това е с шрапнелите на пецата. Ето от тук дойдохме. Както каза, малко навлязахме в мото-ендуро територия. В случая велосипеда ни издържа на мощността на бафанга. Може така да се каже. Да, ако беше без бафанга, тук нямаше да е възможно да се кара този велосипед. Ние обаче сега като ремонтираме колелета, я да не носим инструменти с нас, а? Ей, сложи го на менгимето. Браво. Каменната ера. Между другото, това гидоренци ни спасяло много пъти. А струва 8 лева от Lidl. Още едно продуктово позициониране. Да. Те много реклами станаха. Девин, Мевин. Послушам сега смеечки, чакам да видя. Така, след известно време в гората, нашата измислица се стече до това. Малко умиши опашки, един масаж за точене, не ме питайте отде го взимах. Най-лошо, че забравихме тел. Всичко ще се реши по-рано, но така. Дерайлера ми е инжениран на първа скорост, най-важната. Ако беше без дерайлера, нямаше да може да го застопорим на тази предавка. Да, между другото още ми пулсират краката от коприлата. Добре, сега ще трябва малко по-внимателно да минем остатъка от тази обрасла пътека. За сега няма коприла. Ще внимавам с клечки. Без се дръпна напред. Да не ми се заби още някой. Аз малко се забавих. Да го довърши този дерайлер. Тук не става за педалиране. Копривата и високата растителност продължава. Малей! Жиленето не е приключило. Ау. Честно казано, вече почти не ми прави впечатление коприлата. Това до нещо да става да си карам на палец. Давай му газ! Вижда да песте батерия, ама. Взема напредна, тонуса малко падна след тази авария. Има някаква си умора, все пак си е каране. Но направо не мога да си помисля какво ще е да ако съм с обикновен велосипед в момента. Не тренираните ми крака са благодарни, че имаме електромотор. Така, излязохме на главния път и сега на къде сме? Наляво? Наляво. Стискаме палци да държи обтигача на пецата. Някакво странно штручение такова се чува. Но вече си записвам в главата тел във всяка една раница, всеки един джоб. Толкова обичам да ползвам тел и този път да ни взема. Направо... Ама това е голямо постижение. Да захванеш обтигача без ухо и да работи. Тихо. Моля да приключвам втора. Приключи. И тръгвам без тебе. Имам чувство, че ще стане. Ич! Ага. Ние сторим се, че са мяткат някакви опашки. Да виж, ако намерим някъде тези пътя, пак ще може да подсигурим тези опашки. Със сигурност. Така че интересно, че аз видях 2 метра тел на земята, стара. Ама да си...
Абе, не е за коня, помислих си, ама викам, къде сега ще мъкна да тя. Очаквах, че гуми ще спукаме. Тихо, бе! Връх българка. Ето там. Идеално. Тук хижа българка. Няма да го качвам. Малко инерцийка. Да спустим батерийка. О, шет! Той не е много странно. Не знаех, че толкова спускане ще има. То такова дере няма иначе на българка. Тя реката е до пътя. Хо-хо-хо-хо. Хижата вече се вижда. Диска нещо се обажда. Зор видя това стръмно спускане към българка. Ама вече съм толкова гладен, че изобщо не ми пука какво ще стане с този диск. Ако няма храна, ще трябва да карам на сусамки. Ето е българка. Улуживен. Тук си е атракция все пак. По някаква причина съм сменил на най-долната предавка. Ти даунхилист се въртиш надолу сигурно. Явно. Ето. Стигнахме до любимото място на Иван Базов. Тук каза, че ако е ясно времето, може да се види и дъното. Стигнахме до тази прекрасна гледка на виканата скала и определено карането си заслужаваше, имаше емоции, имахме сега леко премеждие с обтигача, но няма как. Колелета, така е, наминали сме 22 км, даже малко по-малко отколкото очаквахме, но маршрута наистина беше задоволяващи на гледки и на трудност. И на емоции. Да. Деня на къся ще гледаме да хапнем набързо и да се прибираме. Още не сме решили точно по кой път, но това ще го уточним на хап. Да, това е от нас за сега. Ще се видим следващия път. През това време може да се абонирате за канала, да посетите сайта ни offer.bg, където може да намерите всички тези мотори и още много информация. Чао и до следващия път. Чао, чао! Пускам повече пауър. Пускай. Да живее хилядарката. И 750-ката. Който еде и пие бира, после зор вижда. Само едно мога да кажа аз. Че ако не бяха тези електрички, по смъртно скорила не мога да стигнат. Не. Колко незначителни изглеждат по принцип тия бърчета. Даже не ги мислиш, че ги има. А пък ако го минеш той няколко пъти с велосипед, сигурно ще ги запомниш наизуст всички малки възвишения и спускания. И зато и имаме краткотрайна памет. Защото караме електрички. И аз не мога. Като видях, и аз не мога. Охо!
с пецата, слязахме успешно. Макар и по-тъмно. Ето какво се получи за деня. 42 км и 200 метра с... Чакайте малко, така ви го изкривих, извинявам се. С 3 черти батерия Bafang 750. Реално по-скоро около 10-20%. Изживяването беше много силно, много истинско. Имаше от всичко, смях, зор, примеждия, хапване, пиване. Пожелавам ви да имате такива съботи и недели. Всичко хубаво. Чао, чао. Да. Носим ги, имаме още. Няма да пушите кос, я да питам. Не пушам, да. Не мога да намеря никъде. Всичко хубаво. Той риба ли беше, бе? Видя ли го това? Да, риба ли беше? Много е бързо това, не мога да разбера какво е. Той има пастърви тука.